Уважаеми народни представители, свидетели сме на поредната каша на управляващите. След като превърнаха темата за главния прокурор в религиозен ритуал и вече никой не смее под страх от формираното смазващо обществено мнение да зададе логичния въпрос: как може главният прокурор да влияе или нарушава вътрешното убеждение, обективирано в актовете на прокурорите в различните прокуратури? Като ги назначавали, като ги уволнявали, като ги наказвали? Това е от компетентността на Висшия съдебен съвет, като отменя, дава задължителни указания в изпълнение на правомощта им по НПК за конкретно дело или техен акт. Ами в НПК са изброени 9 случая на правомощи на главната прокуратура и на главния прокурор, и то те са свързани с случаи извън наказателния процес. Какво всъщност прави всесилен главния прокурор? Какво поставя само небето над него? Това е Закона за съдебната власт и член 139. Това е инструментът за противоконституционна намеса в процеса на главния прокурор. Член 139, който последно е изменен през 2016 година, гласи, че главният прокурор и неговите заместници, на които са възложени съответните правомощия по реда на алинея 1, могат писмено да отменят или изменят прокурорски актове, освен ако са били предмет на съдебен контрол. Ето къде всъщност е заровено кучето. Поради факта, че тези процесуални правомощия са уредени в устройствен закон и отсъстват от процесуалния наказателно-процесуален кодекс, липсва и ред за обжаване от прокурора, чийто акт е изменен или отменен, или на лица с правен интерес за това. Този текст дава възможност на главния прокурор и на неговите заместници на практика да влияят, променят и отменят актове на прокурори по конкретни дела, противно на вътрешното им убеждение. Процесът на ограничаване правата на прокурорите в нарушение на конституционните им функции и пряко накърняващ правата на гражданите започнал през 2006 година, продължил е с редакции през 2007 и 2016 година, както стана вече ясно. И сега с тези безумни текстове всичко се превръща в пълен хаос, за да може фактически нищо да не се промени. Това явно устройва вносителите. Как да си обясним по друг начин действията им, които вместо решение на въпроса предлагат поредната недомислица? И това се прави на фона на конституционно решение, което категорично посочва, че надзорът за законност и методическото ръководство върху дейността на всички прокурори, осъществявани от главния прокурор по смисъла на член 126 алинея 2 от Конституцията, не включват случаите, когато прокурор извършва проверка, разследвания и други процесуални действия по сигнал срещу главния прокурор. Защо никой от вас управляващите не коментира тази явно противоконституционна разпоредба на член 139? Вместо това ни предлагат химери в стил разследващ на разследващия, нещо като ремонт на ремонта. И така до кога? Въобще не говоря за явната противоконституционност на предлаганите текстове. Всичко това показва неразбиране функцията на прокуратурата. Тя е фигурата, която трябва да защитава права на гражданите и държавата, без да дава превес на никого. Прокурорът не е този, който просто да изсипе едни твърдения в съда, без да е убеден, и то на база събраните доказателства по делото, в виновността на обвиняемия. Така накърнява конституционната си функция за защити, освен, да защити освен държавата и правата на гражданите, срещу когото няма достатъчно доказателства, за да бъде внесен обвинителен акт в съда. Това сега е масова практика. Кой носи отговорност за това? Кой носи отговорност за това, че е стоварил цялата репресия на държавата върху един гражданин, а после съдът установи, че е невинен? Никой. Няма заведени регресни искове срещу магистрати, причинили вреди на граждани, които са осъдили държавата по закона за отговорност на държавата и общините за вреди. Ако искаме да направи независими прокурорите не само от главния прокурор, но от незаконните икономически интереси, прокурорите са призвани по силата на служебните си задължения да преследват, трябва да се опрем на 4 стълба. Първи стълб, това е оправдателната присъда. След това е набедяването, конфликтът на интереси и достъпът до справедливост. По отношение на оправдателната присъда, тя е неопровержимо доказателство, че прокурорът повдигнал обвинението и внесе обвинителен акт в съда, е нарушил правата и законните интереси на гражданина, като не е изпълнил конституционното си задължение да събира доказателства и да установява факти и обстоятелства, доказващи и невинността му. Факти, обстоятелства и доказателства, установени в съдебното дирене от съда и мотивиращи произнасянето му с оправдателна присъда.
Деяния с изключително висока степен на обществена опасност. Достатъчен повод за проверка от висшестоящата прокуратура за извършено престъпление от него, а при липса на такова подаване на сигнал до Висшия съдебен съвет за проверка на професионалната му пригодност и налагане на дисциплинарно наказание. По отношение на набедяването, това е защита от лъжливи обвинения. Това е отговорността за твърдения, които изричаме, когато става въпрос за престъпления. Не ми е известно да има повдигнати обвинения за набедяване в тази връзка. Това прави обвиняването в извършване на престъпление в инструмент за решаване на други, най-вече икономически спорове. Между страната подава сигнала и страната обект на сигнала, а прокурора става инструмент в ръцете на подалия сигнала. Обектът на проверката, която трае с години и му съсипва живота и бизнеса, няма никаква възможност за защита. Няма и отговорност за този, използвал да кажем контактите си, за изпълнението на една престъпна корисна цел. Свидетели сме на редица такива случаи и общото в тях е безнаказаността на подалия сигнала и прокурора извършват проверката. Конфликтът на интереси. За никого не е тайна съмесвеността в нашата съдебна система. Наличието на недекларирани конфликт на интереси не е достатъчно основание за дисциплинарно уволнение и започване на проверка. Пример, когато съпругът адвокат се явява по дела в отделението на съответния съд, където другия съпруг е магистрат, или когато в един и същи съдебен район съпрузи и роднини осъществяват дейност като магистрати, нотариуси, съдебни изпълнители, синдици, вещи лица, разследващи полицаи. Достъпът до справедливост. Да се коригира ролята на правозащитните органи на квази приходни агенции. Смисъл за съществуването им е гражданите да получават справедливост. Функция, която за съжаление обществото не е убедено, че изпълняват. Много граждани търпят нарушението на правата си, защото нямат средства да посрещнат разходите за евентуален процес. Това е особено видимо и в гражданските и търговските спорове. В сила, за съжаление, правилото, което народът е формулирал така: с по-силен не се би, с по-богат не се съди. Това са истинските проблеми на съдебната ни система, а не поредния хаос, който ни сервирате с претенция да ги решите. Правото е система и проблемите в него се решават с системни действия. Политика за продоляването им и план за реформи на база на поставените цели, а не като чувъркате където ви попадне, за да се харесате някому и да скриете липсата на визия. Благодаря ви.